Здравейте, аз съм доктор Габриела Ангелова, лекар и преподавател в Медицински университет в град Пловдив и днес ще ви представя Q10 Max, което представлява хранителна добавка на базата на коензим Q10. При дефицит на коензим Q10 най-честите симптоми са хронична умора и мускулен дискомфорт, особено в краката. Q10 Max съдържа канека Q10, патентован висококачествен коензим Q10, получен чрез естествената ферментация на мая. Това го прави подходящи за вегани. Формулата използва трансформата на коензима, която е най-активна и биологично налична форма, същата, която присъства и в човешкия организъм. За да се увеличи усвояването, Q10 Max включва няколко ключови съставки. Имаме фосфолипиди от слънчоглед, които помагат за интегрирането на коензима в клетъчните мембрани. Имаме и биоперин, който е стандартизиран екстракт от черен пипер, доказано подобряващ биодостъпността. За максимално усвояване се препоръчва Q10 Max да се приема след хранене. Продуктът е наличен в упаковка с 60 растителни капсули, не съдържа глутен и лактоза и съответно е подходящ за вегани. Линк към продукта и повече информация ще намерите отдолу.